Давай. Търси моето момче. Търси го там, търси го. Търси я порта. Търси я порта, Дарко, търси тук. Търси. Търси. Браво, моето момче, браво. Дръж здраво, дръж здраво, дръж здраво. Стой, стой. Седни, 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 седни. Браво на момчето. Ма малкия го намери, си дойде на готово да го вземеш. Дай. Браво на момчето. Браво, ела моето момче. Ела. Браво на моето момче. Браво, браво, не, колека, спокойно. Браво, момче, браво. Или ви дето ги дигнахте одея? Направо аз от пирошини не можах да видя другия. Ей, Дарко го намери. Търси, Дарко, търси. Търси. Аз изобщо не видях. Деляна, търси го там. Спри там и чакай да намерим първо това. Баче, къде падна? Ей, баронче го намери. Търси моето момче, търси го. Търси, търси, търси. Търси, търси. Търси го, моето момче. Търси го. Търси го. Търси го тук. Браво. Това го усеща там, ей, двамата го усетиха. По вятъра усеща там. Аз сяде. Дай. Там е малкия, го усеща пак. Дай, дай го, дай го. И Дарко и той. Ники ти гледа, Дарко, аз ще гледам малкия. Дай, дай, дай го, дай го. Не се дигат. Някъде прибяга пак. И в сухото и не могат да го проследят. Ела седи. Дай го. Нагоре бяга, май. Дай, дай, дай. Търси го, търси го. Търси го, моето момче, търси го. Дарко го усеща и той. А, сяде. Пак спира, нагоре бяга, да? Дай го, моето момче, търси го. А, ся. Ей, малкия и той усеща. А, сяде. Търси моето момчетка, търси. Търси, баронче, елатка, елай. Аз го виждам къде мърда. Бароне, дай тук, дай. Бароне, елатка, елай. Търси тук. Търси тук. Ти помни твоя, аз моя го видях къде. Ни, барон, търси тук, търси. Търси. Бароне, търси тук, дай тук. Баронче, дай тук, търси тук. Барон, домен, барон. Бароне, елатка, търси. Търси го. Ей, ха. Браво, майчонче, браво, дръж здраво. Дарко го намери това. Дръж здраво. Браво, майчонче, дай, изведи го, хайди. Дръж здраво, стой, седни, майчонче, браво на тебе. Браво, ти си ги намери, дръж здраво, седни, дръж здраво. Дай. Браво на момчето.
Къде падна? Дай ще ги заведем да го търсят. Баронче, дай тук, търси го тук. Търси го, момче, търси. Търси, търси. Само два ли бяха? Да, аз другия. Той е барон. Тук ли, Ники? Търси тук, търси го, търси го, търси го. Търси, търси. Браво. Търси, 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 търси. Търси го, търси го. Търси го, дей, стой там, не дей прави дира, стой, стой, търси го, търси го, търси го. Търси, търси, търси го, търси го. Дръж здраво. Дръж здраво, барк, браво. Дръж здраво, дръж здраво, дръж здраво, момче, браво. Даре, стой, стой, седни. Браво, момче, да. Дай му, момче, браво. Браво. Добре. Добре отработено. Браво, момчета. Да, да. Браво, момчета. Бива. Апорт, апорт. Браво. Браво. Дръж здраво, дръж здраво, дръж здраво, дръж здраво, дръж здраво, дръж здраво, дръж здраво. Дай, дай го. Браво, момче. Чакай, бъди готов, чакай. Дай. Дай го. Търси. Търси го. Дай. Даре, търси тук. Браво, момчето. Търси го. Търси го. Търси го. Търси го. Търси го. Дръж здраво. Дръж здраво. Търси. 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 Дръж здраво. Дръж здраво. Дръж здраво. Дръж здраво, момче. Браво, моето момче. Браво на моето момче. Браво, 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 браво. Браво, намери го. Търси, търси тук. Търси тук. Търси тук. Търси, търси тук. Търси тук. Търси, барон, тук. То тук е много рядко. Търси апарта. Търси. Търси, Дарко. Търси. Търси. Търси го. Търси. Дръж здраво, дръж здраво. Апорт, апорт. Апорт, моето момче. Апорт. Дай. Баронче. Ей го, дия, моето момче.